момента на ферибота, който отива от Киремоти до остров Тасос, където ще прекараме една малка ваканция. Направо нямаме търпение. Много ни се почива, много ни се ходи в Гърция, много ни се ходи на плаж, много ни се вкусни неща. Да си пиеме коктейлчета след обедни, да те гледам как влизаш във водата с шнорхела. Да. Изобщо е такива неща. А между другото, вие вече може би знаете. Не може би, знаете, че се чакаме по Бепция. Да. Страшно много се вълнуваме как сте видяли приятното видео. Ако не сте го видяли, гледайте го сега. Ние се чакаме. Бебенце, нашата почивка ще премине с една идея малко по-различна, защото, както казахме вече, аз ще ставам мама и ще се грижа още повече за себе си, като няма да се пека толкова и ще внимавам какво си хапвам. Затова сме си напазарували много неща и избрахме мястото, на което спим, да има кухня, за да можем така, да не си излизаме много от график. Да, за да може да контролираме максимално много неща. Абе, изобщо, гледайте! Вечер. Това е нашето скромно апартаментче, което е буквално на първи етаж. И буквално на 10 метра от плажа. И е баш на плажа, аз няма да снимам всичко това тук. Ние си правим гръцка салатка и ще се седнем отпред на верандата и ще слушаме гръцка музика. Добро утро. В момента е 8 и нещо. Аз едва ще се събуждам. Течето вече направила и закуска, и кафе. Как са двете най-любими същества, моля? Само да видите как се ходи на почивка. Туркан. Почивка няма. Ти съм му дала точно 10 минути. Монтираме. Okay. Сега ще ви покажа с какво се мажеме и се предпазваме от слънцето. Тъй като, както ходя с Наум, той не ми позволява да не съм намазана, дори между пръстите, зад ушите и на сгъвките на краката трябва задължително да имам фактор. Да, използваме 50 фактор за цялото тяло. От сутрин най-вече си обливаме целите. За неговото лице съм взела продуктите на Юсерин. Ги използваме за втора поредна година и мога да кажа, че съм изключително доволна. Това е за него против омазняване на лицето. А за мен си поръчах против пигментация на кожата. Слагам си го дори върху бемчиците. Между другото, буквално с пръстчета си слагам по разни по-такива критични за мен места. И взехме още една 50-ка, която използваме пак за лице, татуировки, белези и сме предпазени и няма пинко-розовата пантера, както обичаме да казваме, т.е. не изгаряме. Добро утро, часът е 7.56 и ние буквално тук ще се събуждаме и веднага слязахме на плажа. Още не сме закусили, още не сме пили кафета. Правим на плажа. Истината обаче е, че с тези видеа и с тези влогове искаме да ви покажем как си изкарваме. А не искаме да се правим, че си изкарваме, за да има какво да снимаме. В смисъл, приоритета ни е почивката, а не да качиме нещо в YouTube. Аз трябва да си спия кафето, защото буквално станах преди 5 минути.
ние вече се подготвяме за плаж и тъйчо сега приготвя нещата, които ще хапваме. Както обикновено, за закуски имаме овесенятки с протеинче. Купочета, защото днес вероятно ще сме доста в движение. Първо да покажа, ето ни, техника, дамска чанта, плажна. С Наум се бяхме обещали, че той никога няма да носи дамската ни чанта, обаче такава ни е положението. Обаче няма как да не я носи. Че вече не мога да нося много тежко. Има и една малка друга новост. Малка? Покрай нас. Малка? Малка. Малка? Една идея. Малка. Най-накрая си намерих автомобил. Колата е BMW 3 серия, 2014 година. След дългото търсене, с помощта на Мирафьори, най-накрая намерихме автомобил, който наистина си заслужава. И е голям и за бебенце, и за гадженце, и за любовница, и за всичко. Да, намерих си най-накрая нещо, с което си консивола жената и детето. Хубавото в случая, че успяхме да намерим автомобил, който е нагърмян с екстри. Има хед-ъп дисплей, панорама, големи навигации, подгриви, в общи 99% от нещата, които е възможно да има въобще. Хепи бой! И съм много, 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 много щастлив, защото вече честно казвам се бях отчаял. Времето спряло е. И така съм съгласен да остане вечно. И лети ми лети. Заря си купил нова кола, ама искам часовника да видиш. Той с колата дойде и часовника. Ей, това какво е? Това е... Плажа с този часовник, някой да не ти го открадне. Ами за това съм си го сложил на ръката, да не е такова. А часовника къде ли вече се държи? Не, брат, ясната виж, смисъл, аз налява тия мощни часовник. Това време ми е по Нью-Йорк, защото там ми е другия бизнес. А той какъв е? Честно е? Да. Извеждам чадъри. Фитнес, който се намира сравнително близо до плажа, на който решихме, че ще седнем днес и сега отивам да направя тренировка. Някои от вас ще кажат, ама нали си на почивка ще тренираш. Принципно за мен е много по-трудно да не отида да тренирам, отколкото да отида да тренирам. Не го приемам за почивка да не ходя да тренирам, защото тренировката ме кара с чувството добре. Затова, дори и сега, когато сме на море, да намеря фитнес, в който да направя бърза тренировка, за да мога да се почувствам добре. Звездска тренировка. Фитнес се намира ето тук. Едно огромно помещение, което е завидно, добре заредено. И направих звездска тренировка. Както ще ви покажа и в следващото видео, по време на почивка винаги препоръчвам да се правят кръгови тренировки, защото така можем да поддържаме цялото тяло активно, дори в времена, в които нямаме достатъчно време да направим специфична тренировка за всичко. Това ще ме почивам. Това е друго нещо. Чиес! Чин-чин! Браво! Смакло! Лидох на плажа, влязах във водата. Че там къде тренирахме, нямаше откъде си купа... Тренирах. Нямаше откъде си купа вода. И тренирах без вода. И малко доближих границите. Да, сега се оплащам бързо. Аз през това време четох. Уморените герои. Ти си карахме много хубаво плащ. Пъти са? 7:15. И сме тук от... Ами ние сме си спем... Са... Преди 10, 9:30. 9:30. Значи бая време. 10 часа плащ. И сега отиваме да си починеме едно душче. Може да излезем да се разходим. Да. Пак ти е изгорял носа. Той нос. Перманентно изгорял нос. Ние излезахме на разходка. Моята коса, разбира се, е морска. И така ще бъде почти до София. А тук пак ще
се включва дрончето. Ето как се приземява дрон. Майстор той бе! Чихме се следното разхождаме. Сега вместо да седнем навънка, ще си поръчаме храна, някакви морски неща. Да, морски неща и ще седнем на нашата верандичка. Да. За да можем да се видим малко. Не, че не сме се виждали, не, че не се гледаме тук от няколко дена. Не знам, романтично ми се стори. Да, но се има какво да си кажем. Добро утро! Часа е 62 минути. И сега бяхме изгрева. За малко ще се будим и ще направим една тренировка. Мисля, ще го изчакаме така добре да се събуди, за да не е толкова кисел и ще потренираме малко. Но ако искате, почвате възмея. Ние си изкарахме един вече полуработен ден на плажа и сега отиваме да си търсим ново местенце. Решихме всеки път да бъдем на различно място. Всеки ден да бъдем на различно място, така че отиваме да си намерим нов плаж. Дурчик, какво направихме ние с бейсбол? Сега ще разкажа. Първо отидохме при друг, защото решихме, че ще се местиме. Разбира се, другия въобще не ви хареса. Решихме да се върнем на стария, който бяхме вчера. Седнахме на едно място, оказа се, че до нас има българи, които много искаха да им така. Познаха на ум и решихме, че това ще ни развали почивката, защото ние си говорим глупости през по-голямата част от времето. Обиколихме общо взето всеки един шезлонг тук, докато си намерим удобно, равно място с дебела сянка и стой. Ей, мана. Сега трябваше да се сърбам, стой. Безалкохолно е това. Дай, сега ще ме снимат и ще кажа, че пия алкохол. Да, това е водка с портокал в сок. Как е водичка? Много интересно ще ти бъра на тебе с маската. Гледай какво си открих. Щупена звездичка. И едно камъче. И много колко е хелти. Скай. Ето сега ще ви покажа какво прави Наум през огромна част от времето, в което сме на море и общо взето. А, без общо взето и ме остава за доста дълго време сам, самичко. Ето, който... За днеска си направих 40 минути вече. Смешното е, че когато ходим на море, единственото време, което плувам през абсолютно цялата година, защото не съм особено добър пловец и мога да плувам само единствено с тази маска. Той си имаше негова, но приватизира моята. Да, ще моята малко се разтегне вече. Но ако не е тази маска, почти няма да влизам въобще в водата. Ма я сега да видим пак часовниците. Ето да този... Не с този да хубаво, че не пише нищо. Дрънчува според мен, ти се паднало. Да, с този часовник засичаме времето за плуване, затова е купен, защото се вижда по-хубаво през водата, а този си е часовника, с който си ходим през нея. Той човека ни питаха, това е Mi Band. Кажи, не е спонсориран. Но... Ние сме доволни. О, си черна, бе! Верно ли? Да. Много добре изглеждаш.
Това ще го оставим във влога. Така ли? Да, сега ще скрия тази купа. Това е по-добре. Сега отиваме на едно много яко място. Оп. Казва се Гьола, Гьола. Гьола. Абе, сега ще ви покажем, много е яко. Да, лошото е, че има да пътуваме... Един час. Близо час от там. Така че запретваме ръкави. Трябва водичка да си вземем от някъде. Мокри кърпички кросе. Тези моменти, в които си начертал някакъв план за почивката и си казал, о, това са най-готините места тук задължително. И решихме това място да го оставим за един от последните дни. И като дойдохме, толкова разочаровани останахме, че просто си тръгваме. Аз не мога да скачам в това чудо. Отделно е пълно с стотици руснаци, които се кефат. И няма място. И едно такова... Точно, а пък се впечатлихме много повече от неща, които дори не ги бяхме видяли на острова, което показва, че предварителните планове никога не излизат на 100%. Дори и твоите предварителни планове, като ти си царя на плановете по принцип. Не. Не. А ето изнервения на ум, който се дразни, че си кара чисто новата кола, чисто новата за мен, разбира се, си я кара по тези отвратителни пътища. Да. Ей, хубавите! Ела, тук ще бутнем. Няма да ме бутнат. Прибрахме се, изкъпахме се и сега отиваме да ядем. Очакайте, хубавецо! Какво ще ядем? Какво ще ядем? Сега ще ядем... Ще ям... Пържено. Защото да, тази вечер ни е последната вечер. И аз ще ям пържени калмари, пържено купот, пържени тиквички, ще пия лузо. Ще спия една бутилка за ктин. Това е план. Обичам гръцка кухня. О, попо. Я покажу паренчик. Дебе турема. Найс! Nice. Чакаме да те, както ви казахме. Може да си вземем ето това. Това сме аз и ти. Или ето това. Ето в Гърция бяхме. Днес е последната ни сутрин. Сградихме една рутина. Закусваме си увесени ядки с плодове. Всяко сутрин не съм много фотобъл. Да. С протеинче. И обикновено закусвахме долу на плажа. Но има сега облаци и решихме да си седнем на тиферич. А от тази глечица определено ще ни липсва. Беше много яко. Беше сме аз и ти. Двамата си каре. Да. Чао. Чао, гледчите. Айде, последно плаче за тази почивка. Хайде, приключи нашето плаче. Чао, плаче. Чао, сега е по-важно, къде отиваме? Сега отиваме да дадеме гируси. Течето намери някакво място, където прави много яки гируси. И сега преди тръгване отиваме да се пръснем. И дадем 4-5 гируси, така в бързината. Да. Взема да покажа, че той си взе един гирус, една порция. Аз си взех също един гирус. И тук има още два. За изпът ми ще обладнем. Сигурно по някое време. Те бяхме наяли достатъчно. Опитай ги бисквитките. Така и така решихме, че имаме половин час до ферибота, защото да не си хапнеме
Защото не се довършим. Да. Cheat day.